Това е най-нашумялата готик метал група в момента в света. Нашите специални гости от Финландия, Хим. Наистина има тенденция да се слагат етикети на всичко и много хора в началото особено не знаеха точно на какъв етикет да рисуват, да ни потресат. Но ние това, което правим също с любов и метал музика, така би го нарекал.